Приятели, не сме се срещали в Майнкрафт отдавна. Ще ви покажа. Имам сървъри. Ако се зачудихте, що съм и малко, изтрих си. Това ли какво е? Да ви кажа, това е препятствие, ама трудно ми е да го направя. Вижте. Днес ще ви запозная с... Аз не знам как се казва. Бечун. С Бечун ще ви запозная. Добре. Ще чакате на малко. Хора, направих го. Вижте нещо. Як. Това води чак дълго. Сега се издигам. Чакайте. Хора, издигнах се. Това е. Това много го обичах да го правя. Юпи! Къде знах? Добре. Искам да ви покажа това. Това е много яко. И тази глава скелетна е добре направена. Да, има глава на уидър. Тук има глави на скрипър, на скелет. Няма на зомби и на Стив. Доколкото знаете, ако се чудите защо съм с героя Алекс, това е защото нещо ми е бъгнала играта. Бъгнала ми е скина и така става. Искам и да ви покажа моята къща. Това ми е къщата с кученцата. Изкръстил съм си ги. Макси. Ох, майко. Вижте Макси. Роро. И тигър. Сори, че прекъснах. Имах сложна работа. Приятели, правих отвара. Ама забавих се, защото ходих до туалетна. Пием се вода и сега клипа свършва. До скоро. И ще ви покажа отвътре тая къща, там другите неща, другия клип. До скоро, приятели, и чао, чао!